Здравейте всички. Благодаря за сериозния интерес към моята лекция. В тази лекция ще ви разкажем как ние като потребители на AWS качихме едно приложение, един сервис, който има много високи очаквания, изисквания към инфраструктурата, в която се инсталира. И какви технологии ползвахме и така нататък. Всъщност на няколко места в лекцията ще оставя възможност за задаване на въпроси. Надявам се, че ще имате въпроси. Просто надявам се, че ще ви е интересно. Така, кой съм аз? Боян Краснов, CTO на Storpool Storage. Нещата, с които се занимаваме ние, с Software Defined Primary Storage, примерна storage платформа, в модерния IT stack, т.е. Tessery DevOps, а не традиционно IT, където има maintenance Windows и complexity и така нататък. За private cloud-ове и public cloud-ове. И моята история назад във времето, занимавам се с IT инфраструктура, а не с приложения от много време. Преди да направим тази фирма, се занимавах с Packet Processing, Software Defined Networking и там мрежи за сервис провайдери и хостинги и преподавал съм малко мрежова сигурност. За какво ще си говорим? Какво правим ние по принцип, как това нещо го качихме на Amazon и по какъв начин е различно, когато е диплойното on-premise, когато е диплойното в AWS, защо сме го направили, как работи и малко повече по-дълбоки технически детайли за неща, които ползваме от AWS. Какво правим? Правим една много бърза primary storage платформа, която се доставя като софтуер и managed service, т.е. не е нито кутия appliance, който да продаваме и да трябва да, физически да го имаш appliance, че да го ползваш, е софтуер. Но не е само софтуер, не ти даваме едно парче софтуер и ти да си го блъскаш главата, да се чуеш какво да го правиш, ами идва с всички услуги, които ти трябват, за да може за да може да работи добре в твоята среда. Други особености. Голям фокус на Always On Operations. Абсолютно всичко, което се прави с този нашия продукт е направено по такъв начин, че да сторич услугата да продължава да работи. Разширения, фейлиър на хардуер и така нататък. Абсолютно всичко, което може да си представите, апгрейди включително. За какво се ползва? Предимно за виртуални дискове на виртуални машини, с изключения, bare metal сървъри, например. Предимно в сервис провайдер има някои private cloud-ве. Private cloud-вете основно са големи web приложения, големи мобилни приложения, SaaS-ове и така нататък. Предимно се ползва в технологичния стек на KVM, OpenStack, CloudStack и OpenAVL и така нататък. Има малко Kubernetes, малко VMware и така, други потребители. Предимно се ползва за това, което ние наричаме Tier 0 и Tier 1 Storage, което са бази данни и General Purpose виртуални машини. И скалира във всички посоки, които може да си представите. Надолу до наистина малки деплойменти, нагоре до петабайти, по-низки перформанс тиери, на огромни харддискове и нагоре до ending storage, различни технологични стекове върху нас и така нататък. Така. Достатъчно е друго мисля, че как изглежда един как изглежда средата, в която работи нашето решение. Това отдолу е Storage Cluster. Storage Cluster се състои от Storage нодове, които са нормални сървъри. Тези нодове, нашия софтуер работи върху тях и формират Cluster,
и т.е. Store по Storage Cluster ги прави да се държат като една storage система, а не като отделни сървъри. Тая storage система се контролира през API за всичко, което може там Dynamic Provisioning, снапшоти, Data Management Feature, като пращане на снапшоти между локации и така нататък. И тази storage система се ползва от различни видове консуматори на storage. Някои от тях са KVM хипервайзори, които се управляват от OpenStack, CloudStack и така нататък. Bare Metal сървъри с Kubernetes Bare Metal, например. Linux хипервайзори под VMware vCenter, VMware vCloud Director, Hyper-V и така нататък. От тази картинка още едно нещо е интересно и особено. На Linux-ките клиенти на storage системата слагаме наш софтуер, който е наш клиент за storage системата, който говори наш proprietary протокол, защото нито един от изброените NVMe, TCP, SCSI и така нататък просто не е достатъчно добър, за да свърши работа, която на нас ни трябва да свърши. Тази система по принцип при всичките ни клиенти е диплойната on-prem на техни сървъри в техния дейта център. Сървъра не им го продаваме ние, сървъра го купуват, от който си купуват сървъри по принцип. Има стотици такива деплойменти при наши клиенти с различни размери. Някои по-малките деплойменти са само 3 нода, по-големите деплойменти имат петабайт данни нагоре в един кластър. Как се представя да работи? Добре. Върху същата система я качихме върху AWS. Защо я качихме върху AWS? Защото един Amazon Professional Services човек си търсеше решение за едно конкретно приложение, което искаше. Приложението изисква стотици хиляди, или да не кажем милион IOTA, доставени до един брой инстанс в Amazon. И тия милион IOTA с native сервисите на Amazon, EBS, EBS Express, EBS Block Express, не могат да бъдат доставени. Затова трябва, нали, друго решение на този need. Заради което разработихме това, продукта, който по принцип се деплойва на физически сървъри on-prem, да можеш да го деплойнеш върху инфраструктурата на Amazon. Какво е то? Това беше защо. Какво е то? Значи, Storpool на AWS е блок storage решение с всичките фичери и възможности на Storpool, които са налични на on-prem решението. Достъпен е от EC2 инстанси като блок девайс. Значи, по подобен начин, както от EBS може да си поръчате виртуален диск и да го закачите за EC2 инстанс, подобен начин може, веднъж като имате Storpool в една availability зона, може да създавате нови волюми виртуални дискове и да ги закачате към EC2 инстанси. Далеч над перформанс възможностите на EBS, в това число измерено, показано над милион IOTA доставени до един брой виртуална машина. За какво би го ползвал човек? Два случая. Единият е за приложения, които изискват много IO натоварващи и не могат да се парализират. Трябва да работят в един брой инстанс. Защото ако приложението може да го парализираш и да го разцепиш на 100 виртуални машини, доста по-лесно решим проблем как се доставя производителност. И втория вариант е за оптимизация на cost optimization. Как се получава този cost optimization? Чрез пулуване на блок storage нуждите на много виртуални машини, които имате в една availability зона. Че ако имате петабайт данни, да изградите от
да ползвате Store по Storage система може да е по-евтино, отколкото да купите този капацитет и тези IOTA от TBS. Основно се получава по-евтино, когато ви трябва и някаква производителност, защото нали, ако за general purpose нали, ниво на производителност, ако просто ви трябват bulk дискове на виртуалните машини, няма да му излезе сметката. Така, производителността как изглежда? Той чарт е performance envelope чарт. В едната посока имате латентност на storage операциите, latency, в другата посока имате storage операции в секунда. Конкретно това нещо е измерено от един R5N, мисля, инстанс. Синьото е Storpool, което ви казва, че нали, за да получите 1,2 милиона IOTA, може да ги получите при средно latency около 200 микросекунди. За да получите същите IOTA с IoT Block Express, не можете, защото ще са безкрайно latency, т.е. продължението на червената графика хори към безкрайност. Т.е. IoT Block Express просто той не обещава, не се опитва да е, може да достави, да кажем, 250 000 IOTA до една виртуална машина. И обръщам внимание, че производителността на целия клъстър е повече от това. Тоест, тая производителност не е нужно човек да я закарваме един брой виртуална машина и да консумира всичката там. Това е производителност, която е споделена в клъстъра от 5 I3N Metal Instance, може да прави някакво количество милиони IOTA, които са споделени между всичките консуматори, всичките инстанси, на които го ползвате. Допълнителни неща, които човек може да прави с такъв solution е в AWS, например. Може да имате production deployment на приложението с неговите виртуални дискове и волюми върху Storpool, върху кластер от I3N Metal Instance. На тези волюми да направите снапшоти, от тях да направите клонинги и върху клонингите на тези виртуални дискове да ръвнате development или staging, или върху други клонове на същите, клонинги на същите виртуални дискове да ръвнате някакъв analytics или report клонинг на production приложението. Като тия data management фичери в Storpool са, може да се каже, безплатни. Те са copy on write или direct on write клонинги. Нали, за да получите клонинг на данни на всичките виртуални дискове и да ръмвате DeFi staging неща върху него, в Storpool не се изисква никакво копиране на данни и не заема допълнително място. Просто получавате още нали, read-write копия на данните, така да се каже. И втори така интересен use case за такъв тип deployment е може да правите disaster recovery в множество региони. Да кажем, имате production зона, в която имате един deployment на Storpool, production приложение. Ако нещо ви се случи на тая availability зона, може да пуснете същото приложение с малко по-старо копия на данните. Това не е синхронна репликация между тях. Може да са 15 минути или 1 час стари данни в друга availability зона. Това бяха защо го правим и какво постигаме с Storpool върху AWS, как работи. Отдолу нагоре имате Storpool Cluster върху 3 или повече I3N Metal Instance, имате посредата мрежа, като мрежата може би от ако трябва с нещо да похвалим AWS, че в други public cloud-ове това нещо с мрежата е по-трудно или няма налична мрежа с
достатъчно производителност, за да направи човек такива неща върху public cloud инфраструктура. Защото в on-prem е лесно, нали, казваме в on-premise deployment, казваме storage има много високи изисквания към мрежата, затова служи два dedicated switch-а, за да, нали, за storage трафика. И така решаваме проблема. В Public Cloud това не може да се направи. Тоест мрежата на Public Cloud трябва да има определени възможности, за да успее човек да пусне блок storage трафик върху нея. От клиентската страна, наш софтуер и конфигурация на клиента. И след това, веднъж като деплойнете това решение в Public Cloud, може да създавате волюми, да ги атачвате на клиента. И тези волюми, атачнати на клиента, ги ползвате както всеки друг блок девайс. Което значи, в общия случай, форматирате с някаква файлова система, слагате вашето приложение върху файловата система. Някаква файлова система там, като X4, XFS и така нататък. 4 и 5 могат да се повтарят хиляди пъти, т.е. това е система с веднъж като са деплойна, оттам за така система с Dynamic Provisioning и, нали, такива модерни IT workflows, където не е нужно за провижанване на ресурси да се обаждате на колегата от storage отдела или нещо подобно. Това е идеята. Въпроси до тук? Аз ще повторям въпросите, за да не ходим до микрофона. Да, подозирам, че понеже виждам ползвате IT клиент, самите данни смъртите на да, въпросът беше, ако ползвам, при положение, че ползваме i3n, данните къде са записани, да, на вградените SSD-та на i3n инстансите са. Това е Instant Storage. Instant Storage последния път, като го гледахме, защото аз не съм наскоро, все още няма обещание, че ще оцелее при отпадане на цялата availability зона. Има не, самия сървър, ако се щупи, не ни пречи, защото в Storpool е, нали, scale-out storage система средъна си между storage нодовете. Така че ако един от сървърите се щупи, това не е драма. Нали, не спира нито достъпа до данните, нито губи данни. Но ако цялата availability зона спре и трябва и бъде редеплойната, данните, които са вътре, се губят и има, да кажем, feature request за EC2, който обещава, че някой слънчев ден ще има такова нещо като persistence на instance storage. Да. Питам колко нода възможно могат да се щупят, за да не ви ефектът? 3 е малко-малко, защото заради кластерния кворум. При 5 нода могат 2 нода да ги няма и да продължаваш да имаш достъп до данните и да не губиш данни. Губиш данни. И т.е. системата има някакво ниво на redundancy, си, като го превиши с щупени компоненти, губи данни. Да. Само ако имам 100 единици предатни данни и направя снапшот, за да ги използвам на стежи, обаче имам една единица IA или друга сенсорна данни, ако ги маскирам, ще похарча една единица storage, за да, понеже казахте копия на RAID, да, че снапшот са бютейни. Правило ли съм разбрал, че една допълнителна единица ще изхарча, с това да маскирам данните и да ползвам снапшот от предатни на... Значи, тъй като това е блок сторидж система, тя не, нали, няма маскиране в нея. Тоест достъпа до данните в Storpool и в други блок сторидж системи е на ниво виртуален диск. Тоест, ако имате дискове, които съдържат данните, които ви трябват за Defi Staging или за Analytics, може да клонирате само тях. Ако имате дискове, които съдържат данни, които не искате да давате на Dev екипа, ще трябва да ги изтриете преди да ги дадете.
И това трие не може, нали, защото ние сме пак блок сторидж, върху нас има други слоеве, това трие не може да го направите с изтриване на файлове в файловата система и трим. И това няма да вземе допълнително място, защото е, нали, ако е направено добре. Да. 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 Окей. Снапшот. Да. Можем ли да променим данните? Може. Да. Ако ги променим, харчим ли сторидж? Ще зависи от сторидж слоевете нагоре в стека. Тоест, примерно, ако върху нас има файлова система, върху която има база данни, ако на базата данни, за да изтрие някакви редове от таблицата, ще вземе допълнително място, то ще вземе и в блок сториджа. Но в блок сториджа, например, ако изтриете файлове в файловата система, това може, няма да вземе допълнително място в блок сторидж. Тоест, те могат да са тримнат през блок девайс интерфейс. А тогава вземате място, да. Да. Значи, цялата идея, защо решихме да говорим на този ивент, беше да споменем някои уникални технологии, които са налични в AWS, които са, ни позволиха да го направим това нещо изобщо. Значи пак, така изглежда deployment on-prem и това трябва да го транслираме върху public cloud. Storage нодовете стават I3N Metal Instance, мрежата по средата е EFA Networking и там клиентските машини стават други EC2 инстанси в същата availability зона. Първоначално ползваме I3N, всеки от тях има 8 терабайтови SSD-та и такова количество памет. I3N Metal имат ENA и EFA Networking. Ние ползваме EFA Networking-а. И тъй като са Metal инстанси, това ни дава директен достъп до някои възможности на процесора, които не са налични в виртуализираните инстанси. Сега, особеност, на която може би много други такива приложения, които идват от on-prem света като нас, имат, е, че сайзинга на тия инстанси в public cloud не е перфектен. В нашия случай на I3N Metal Instance ни го взимаме заради многото SSD-та в него, обаче ни остават 2/3 от процесора и 90% от паметта неизползвани. Просто защото, нали, няма друг инстанс с толкова по-подходящ с такова количество сторидж в него. Разгледали сме други алтернативи, като I4 ARM Graviton базирани инстанси и I4 Intel базирани инстанси. Интересни са I4 Graviton. В I4 Graviton има някои, които са с малко по-добра, с малко по-добър cost performance. Т.е. получаваш същото количество сторидж за по-малко пари. Но до момента поне не сме инвестирали тестването, validation-а, за да покажем, че това работи на гравитонни инстанси. Иначе StorPool може да работи на ARM. Има proof of concept и сме правили с ARM достатъчно. Друго нещо, което ползваме от Amazon е EFA Networking. Като го билдвахме първоначално за конкретния Professional Services Use Case, пробвахме ENA и EFA Networking. ENA Networking имахме заради спецификата на блок сторидж use case и трафика, има ограничения на ENA Networking, дето пречат доста. Едно от които е максимален bandwidth per stream и върху това тези множество стримове по какъв начин се групират един с друг. Тоест, ако имаш 10 гигабита в секунда максимален bandwidth per stream,
така им се опитваш да го заобиколиш това ограничение по някакъв начин. Пускаш множество стримове и следващият ти въпрос е тия множество стримове, които си пуснал. За кои от тях има 10 гигабита ограничение? Защото те са за 2-3 стримаше 10 гигабита, за 2-3 други стримаше 10 гигабита. С EFA нетворкинга не сме видели такива ограничения и ни дава по-ниска латентност и по-висока производителност. Лошото с него е, че не е достъпен на всички инстанс типове, т.е. за да ползваш това решение в момента, трябва да си избираш какви инстанси ползваш и те трябва да са инстанси, които имат EFA, които са обикновено са по-големи и не са всички. Други ограничения на EFA, само един събнет, няма множество събнети, рутери и така нататък, няма security групи и така нататък. Тоест, то е, кажем, нетворкинг за кластериране на приложения с висока производителност, а не нетворкинг за правен за изолация, мултитенанс и така нататък. Хубавото, едно от хубавите неща на EFA нетворкинга е, че то е RDMA capable, което значи, че комуникацията може да се случва без дори без да пишете драйвери за мрежови карти, както правим ние. Комуникацията може да се случва директно между процесите на приложението на различни машини, без да докосва кърнала на виртуалните машини. Kernel bypass или OS bypass, още известно като RDMA, с LibFabric. Мисля, че имам 1-2 слайда за LibFabric. Докато в традиционния ENA от лявата страна networking имате ENA мрежова карта, драйвер в Linux kernel и TCP IP stack в Linux kernel и оттам нататък е приложението. В случай някакво HPC приложение, но за всяко приложение така. В ENA нетворкинга имате библиотека, която е User Space Code, която е това висящото надолу нещо ви казва, че тая библиотека си говори директно с хардуера. Няма за получаване и пращане съобщение няма контекст switch-ове през кърнала, което спестява процесор много. Малко писание имам за какво е това LibFabric. В общи линии, там като софтуерни компоненти, ако си го представите, най-долу имате хардуера, има един OFI провайдър, който да кажем, че е драйвера в Linux kernel. Имате една библиотека LibFabric и вашето нещо ползва LibFabric. Имате опцията да ползвате LibFabric, което е по-лесно, отколкото да ползвате директно kernelски интерфейс, защото директно kernelски интерфейс е по-различен между всяка различна имплементация на RDMA и нетворкинг. Като ползвате LibFabric, може да напишете приложение, което работи на Amazon EFA и в същия момент може да работи on-prem върху Mellanox RDMA карти, нали, без да сменяте вашата имплементация на приложението. Всяко нещо, което му трябват low latency за меседжинг, за пращане на малки съобщения между процеси на различни машини, може да спечели много от това да ползва RDMA Capable Networking, а не TCP/IP. Това е за EFA нетворкинга. И друго нещо, което ползваме, което е уникално в AWS, е, че на Metal инстансите в AWS, тези, които са Intel Xeon базирани, имаме достъп и до една технология на Intelските процесори, която се казва Intel QuickData Technology, която е Platform DMA Engine. Какво значи Platform DMA Engine? Значи, че е парче хардуер, на което му даваш задачи за копиране на памет. Нали, копирай ми тия 4 килобайта от тук в памета и там в памета. И така му даваш опашка с задачи и то ги копира и ти отговаря, че докато е свършило. Каква е ползата от това нещо? Че ти намалява процесорното време, което иначе би харчил за копиране на памет. Просто ги като
задачите ти за копиране на памет, които в една стори система са нужни, защото нали, от едната страна имаме NVMe устройство, от другата страна имаме мрежова карта и тя да не трябва да стигне от едното до другото по някакъв начин. В различни формати, разбира се, защото от мрежовата страна са в пакети, нали, в NVMe устройството ни ги дава подредени по друг начин. Вместо това пренареждане на данните и копиране да го правим, да харчим процесорно време, за да го правим, ги офлоудваме на този DMA engine. Това нещо, ако друго приложение, освен StorPool, което вече е инвестирало в това да ползва User Space Networking или User Space Storage Stack, може да получи някакъв бенефит от това нещо. Ако ползвате TCP/IP и файлова система в кърнала, много трудно ще получите някакъв бенефит от ползването на тази технология. Но в AWS имаме достъп до тази технология, съответно я ползваме, съответно получаваме по-добра ефективност. И това е част от причината, нали, едни, да кажем, 20% от тия 1,2 милиона йота, да ви показах, се дължат на това, че тая технология има. И in summary, StorPool по принцип се деплойва on-prem на сървърите на нашите клиенти. Когато се деплойва в AWS, използваме някои уникални технологии, които ги има в AWS. Не ми е известно точно същите да ги има в друг облак. И които са Storage Optimized инстанси с NVMe устройства, като i3N и други, RDMA Networking, EFA и Intel Quick Data Technology. Използваме тези неща и доставяме високо производителна storage, блок storage система с always online operations, апгрейди, разширяване на капацитет, всякаквите там dynamic provisioning, snapshots и така нататък, разбира се, с онлайн, без прекъсване на услугата. И има висока производителност, но тази висока производителност не е за сметка на redundancy, защото правим redundancy между storage нодове и не е за сметка на data management capability-та. Тоест, примерно, ако сравните snapshot и site-to-site capability-та на StorPool с тези, които са в EBS, нашите са по-хубави. Тоест, не направихме една много бърза система, която обаче не може да прави snapshot-и. Защото такива, това е сравнително по-лесно. Ние правим бърза storage система, която ги има тия data management, block storage data management capabilities. И мисля, че съм въпроси.